гледайте, това е новото клипче на Майнкрафт, продължението. Сега аз няма да преноща нощта, направо ще легна в леглото на следващия ден и тогава ще правя къща тук. Не ми се село и за това аз тук ще пренощувам. Има още време, тогава да слагам леглото аз. Добре. Малко ще поизчакам, само нещо да не ме нападне. Какво има тук? Не тук. Там. Нещо като пещера, майче имаш. Не е пещера. Леглото. Айде аз да лягам по-добре. Айде. Сега, както ви казах, помислих и аз мисля да не обикаля света, аз съм тук да кажа. Направя стъпала, ще кача и ще кача на дърво, но това дърво ще се кача и ще направя една къща. И тук някъде може да копана камина. Добре. Сега. Работната маса тук да оставя. Направя малко стъпала. Първо преди това да направя малко пръчки, че има много пръчки, потопа много малко. И да сложа още. Стига толкова. 28 пръчки би трябвало да стигнат. После ще намеря някаква храна. И ще хабя пръчки, но какво да се прави? Стига толкова, че накрая се разора. Няма да имам нищо. Взема крафтинга. Сега копа нагоре само листата. И горе почвам да правя къщата. Това ще го взема, може би. Ще го взема. Че не ми трябва. И дървото може да взема. Опа. Тук всичко ще се получи добре. Тук така се получи, но ще го правя. Сега тук взимам дървото и почвам да правя тук къща. Няма да правя толкова голяма, ще правя малка, колкото тук имам. После много бавно си набера дърво. Тук ще остава малко, тук ще остава място за прозорци. Така ще си правя прозорци. И пак как да бъде. Тук ще един прозорци ще направя. Тъй като имам кол, да си направя и малко факли. Тук да ми стигне с дървото. Тук по две. Че толкова стига. Ще направя и така. Сега. Тук правя по две. Много странно се получава. Да е равностойно. Ще гледа тук така. Да щупа това е. Тук ще бъде равностойно. Направя съм малка грешка. Няма нищо. Тук вече не се знае. Така да го направя малко странно, ще бъде.
Мила каша бъде. Сега покривът. Не ми стигна дървата. Я да взема това, да го преработам. То па сякаш ще ми стигне. Поне още две да взема. Отивам малко да се разбрадвата. Ако да събера дървата. Аз нямам вече нито едно. Да, ще направя една къща, но чудо сега ще намеря пясък. Тук едва ли има толкова пясък. Или изобщо има. Едва ли. Не знам. Къщата се получава много добре. Тук набера колкото има дървата. После ще взема някой сега. Взема 16 и ще направя покрива. Готово. Сега трябва само да осветя къщата. Тук ще направя едни факли. Ще направя 16 факли. Добре. Да осветя. Аз почти съм готова. Тук мога да сложа нещата си. Тук леглото. Да бе, тук не мога да сложа твърди. Ако не мога да сложа на листата. Хеч не се светих. Забравих. Няма нищо. Тук да ще взема. Тук има много дървата. Стигна. Сега тук вече мога да сложа леглото. Да, добре. Се получи. Крафтинга някъде тук така. Печката. Не знам къде е. А тук върху крафтинга. И всичко е готово. Много не става. Я така да изчупя. И така да сложа. Готово! Тук живеем, а само отидем някъде да потърся малко пясък. Ще се чуда как се намеря. Тук би трябвало да има някъде пясък, но да намеря някъде място, където има вода. Да, така някъде ще намеря някакъв. Тук там няма пясък, там има камък и чекъл. Тук едва ли има пясък. Ще се разтърсим. Тук ще търсим. Тук е суша. Той има нас. Има тук. Опа. Таман пясък. Малко ще се... Колко? 4. 4 пясък ми трябва. Трябва да се кача догоре. Се кача тук някак си. Там намерих пясък, супер. Супер. Аз съм добил някъде, съм загубил къщата. Това е някъде. Ето. Сега ще направя малко стъкла. И после трябва да събера някакви ресурси. Пръчки, малко, също дърво. В печката с печката слагам пясъка. Готово! Сега трябва да чакам. Тогава аз отивам да сеча дърва. Да се събера пак